И какво става, хора? Аз съм Стилчо и днескашното видео отново ще играем LSPDFR мода в GTA 5. Ще ходим на патрул, ще ходим по сигнали, както беше в миналото видео. Така че добавил съм доста нови работи. Така че предлагам да започваме и да видим какво ще ни даде диспача днеска. И на какви сигналчета ще отидем, какво ще свършим и така. Айде да влизаме в патрулката. И само да си наглася камерата тук. Да е реалистично, така. То... Аднал съм доста реализъм в играта. Dispatch, show me 10-8. Copy, Sam 37. За следващото видео обещавам, че има доста по-реалистични неща. Гледам да адвам каквото мога. И според зависи нещата дали са платени или не, защото не мога да смогвам да... Enroute. CAD will be updated, thank you. On Innocence Boulevard. Защото не му да дам толкова много пари за да... Този мод обаче гледам да давам. За повече реализъм. Така, сега навикат на някакъв сигнал, не можах да видя за какво е. Някакви са бият. Добре да видим бързо. Какво прави на пътя? Може да кажете дали ви харесва тази камера, която използвам в момента. Dispatch, имаме осин. Опа, махнах си кола напад. Какво се случва тук сега? Стигари, не го бий този. Сега не мога да го... Добре, тук нещо бъгна, не ми дай да говоря с тези, но да. Диспачваме код 4. Have you clear 1110? Чай си да погледнем небето, само да, че е много красиво отново. Само, че нямам облаци и трябва винаги да се адвам, което е, трябва да ги, тук да ги пускам, защото иначе изчезват и ги нямам. Сега това е нормалната камера, която взе. Така, добре. И патрулираме се сега, гледаме за някакви нарушения, докато ни извикат на сигнал. И така. Attention all units. Sam 47 in road. Officer needs backup. On Innocence Boulevard. Някой колега има нужда от помощ за трафик стоп. Той се е спрял някой за проверка и има нужда от помощ. Съжалявам, че малко по-така говоря, просто е доста късно вечерта и малко ми се спи. И така. Нека да зададем на тази красива Crown Victoria.
Айде, карайте. Така, това мисля, че е тук вътре. Имаме on traffic stop. Copy. Sam 37. Thank you, and I'll update the CAD. А нека видим. Мисля, че той... Оу, стреляй го де. Мамко. О, не. Shot fire. Ай сега стана забавно. Ей, тук вече стана интересно. Code 99, all units respond. In Rancho. Charles 232. Тия червенчики видят ли ги на мапа? Те искат да ме убият сега. 1714. Right, 240. 712. Ще сменя камерата обаче, защото е малко трудно. William 13, copy. Мисля, че ги изнесаха колегите. Все пак съм доста... на един хит съм. Буквално. Мисля, че е клиер. Код 4. Окей. Код 4 диспач. William 13, copy. Така, сега ще се вземем първо с този. Received and clear 1800. Да го претърсим. Спълна. Айде. Няма нищо. Но обаче мисля, че и до там. Ще пробвам да го съжига. Мисля да гледам да игра получи ето така, кажете дали ви харесва. Защото е по-реалистично, обаче ако на вас не ви харесва, няма да игра така просто сега. Нали, отскоро почнах да снимам на този мод и... такова. И... спестваме още нещата, зависи как ви харесва на вас, аз нямам никакви проблеми. Но мисля, че така е доста добре, доста реалистично се получава. Requesting total... сега ще извика такос. Copy, I'll send him your way. Requesting prison On transport. Innocence Boulevard. Малко бърка командите. On Оле, Innocence Boulevard. тук имаме проблем. Дай да повидим. Show me code 4. Чакай сега да махнем този бъркът, дето идва. Clear 2233. Show me on scene. Че малко... нали все пак разговаряме с NPC-та, няма как. 10-4. You need additional backup? Лоша работа. Ще трябва да викаме погребалната агенция. On Innocence Boulevard. Тази кола ще я претърся. И да видим какво има вътре. И ще я спирам от движение. Викаме Tow Truck. Requesting a Tow Truck. Малък. Copy him. I'll get Joe out to you. Should arrive shortly. On Innocence Boulevard. Нали няма постоянно да играя така да е. Но ще гледам да играя така. Повечето пъти. Само е тук да го спрем той нещо, защото ще ми се пресмиват.
Видяхте ли го какво написа този от погребалната агенция? Живота е като туалетната хартия и какво пише там? Забравих и аз. Свършва на гадно място или какво беше? Show me code for. Тук малко ще се набутаме. Have you clear 1110? Добре. Сега това би трябвало да е зелено за колите за напред. Добре. За всяка гледам няма проведения по пътя. Need a unit to respond to a ще subject refusing to move their vehicle En parked on route. the sidewalk. In Cypress Flat. Response is code 2. Чакайте, момчета, не виждате ли, че съм на вулкана? Така, значи няколко кола е заседнало, доколкото разбрах. И трябва да проверим какво се случва. Да, ето я. Сега ще се обърна ето така. Добре. Show me on scene. Аз обаче ще е доста хубаво да си спална приятелче. Негатив. Да, този. Така. Нека видим какво се случва тук. Така. Той помолях много да се премести, беше доста любезен и ми блъсна колата даже. Show me code for. Dispatch copies, I have you clear, 1745. Че... колата ми драска този. Ой, тук има сервис, отивам да я поправя. Кефилива играта, кефилива атмосферата. Айде и ти ще го приемем. Ти май ще трябва да побързаме обаче. Ти трябваше да завия, аз не завих. Те ще карат и... Обаче... сега тъй много сложно става сега. Тъй. Кои... Его видео stabilization. Тъй мисля, че е по-добре, отколко да ми се шейпа. Много е гадно. Хайде газ! О, блъснах се. Ужас. Хайде пак този ефект ще се излезе. Ма няма винаги като се облъсна той излезе. Това е доста яко също.
Айде де. Тук всяко какво се случва. Тъй нека видим. Coast Guard. Имам птичи поглед, което е много яко. И аз ги разучавам, хора. За мен е доста ново този как да го кажа, скрипт и аддон. Това тук ли трябва да е? Не е във водата. Това не знам сега какво се случва. Това трябва да направя. Sinclair, show me code for. Show me code for. Не, нищо не ми е излиза. Show me code for. Have you clear 1110? Show me 10-7. Сега трябва да се оправя колата задължително. Опа, къде отивам, бе? Опа. Ще много значка на гледайте. Това прилича на някакво... Това ви няма да го видите как аз отивам до сервиза, обаче да. Ще се видим как съм на сервиза. Ай. Така, ето ни нас пристигнах. И да кажем на механика да ни оправи колата. Така. И е готово, да. Sam 47. Show me available for cows. Той как го казах, направо... Направо те ме разбраха. Show me 10-8. Copy, Sam 37. Те сега ще реквестнем хао задължително, защото няма да стане тъй. Айде да видим. Upside down. Айде отиваме. San Andreas Avenue. Respond code 3. Air unit is wheels up. ETA 1 minute. Show me on scene. Copy. Units on Stop at scene. traffic. We need additional backup. Received more traffic Hey. control en route. In Little Seoul. Бързо, бързо, бързо. Опа. За всеки случай ще извикаме линейка. Requesting EMS. Received. I'll get him en route. In Айде. Little Seoul.
Жива е колешката. То дали сега ще я вземе линейка въпроса? Нека видим. Не, има някаква друга умряла там, но не е взе. Какво да направя? Аз което го ще направя. И ще направя... Какво да направя сега? Ще направя това. Clear traffic control. Traffic control clear 12-8. Show me code 4. Clear 1530. Ще минем окей. Оп, кой? Добре, той сега не е ли някакъв супер бъг? Смисъл аз... Той го хваща тия на магистралата, деца, аз няма как да отида там толкова бързо. Всякой. Ти ли бе? Да видим. 8-4, да. Добре. Ще направя така. What the? Добре, какво се случва бе, човек? Requesting vehicle check. Need a unit to respond to a serious motor vehicle accident. I'll stage medical. On Olympic Freeway. Response to 3. Май грешната кола. Requesting vehicle check. Somebody 5-3, I'll be 1023. 85 Honor Fox. Пък, те ги хвана. Добре, дай да видим сега. Show me on traffic stop. Copy. Sam 37. Showing you on scene. Please reference CAD 6578. Айде. Опа. Значи... Добре, той що не работи, бе? Трябва да го задържа ли аз? Не знам. Да, его. Сега стана. Трябва да задържам просто F. Добре, нека видим. Здравейте! Документи за проверка да видим тук. Добре, изглежда, че всичко е точно. Не знам защо тези ми изпищяха. Но нека видим сега на таблета какво ще излезе. Опа. Айде дека че са в колата. Той тръгва? Какво? То защо тръгна? Той ще бяга, аз се знаех. Show me on person. Blue. Benefactor, Dubsta, sports utility vehicle. On Los Lagunas Boulevard. All units remain on alert. Show me in person. Copy. Сега ще викнем малко подкреплението й. Copy, I'll get him to the scene. On Hollick Avenue. Suspect Ah, there's a heading minute. west. On Hollick Avenue. 123 Then we'll be in route. Ще бяга, ще бяга, ще бяга. 3315. 3315. Suspect is on foot. Copy. You want me to roll in EMS?
Негатив. Copy. То много бързо бяга, бе, човек. Ма аз мога да бягам бързо, гледай какво правя. Цак, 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 цак. East. Copy. Suspect on foot. Призареждай по-бързо, In West човек. Vinewood. Айде. Suspect in custody. Copy. You want me to route you a medic? The boys are Negative. gonna love you. Какво се случва в момента? Аха. Его. Не знам какво се случи, обаче... Да, така. Този го проверихме вече кой що е. Айде, давай да викаме да го In West вземат. Vinewood. И да се връщаме към патрулката. Ти отново няма да го гледате как се връщам, защото е малко скучно и... Тъй. Copy. Do you need another car? Show me code 4. Clear 1530. О? Ей, не е една в патрулката, сме обратно. Обаче нещо, патрулката е стана нещо. Не знам какво се случва в момента, мисля, че патрулката се бъгна много тежко. Оле, оле. Кой стреля? Requesting backup, show me on scene. Copy. We'll get a unit dispatched to your location. In West Vinewood. Respond code 3. Show me on scene. Ten-4. Units on scene. Do we need additional backup? Affirmative. Be stupid, I wanna kill you. Yes. Той affirmative малко не ми го разбира. Мисля, че е долу, да. Долу е. Тук малко много копчета правят едно нещо и малко неудобно, обаче и това ще го оправим. Няма да се притеснявате. Айде. In West Vinewood. Ами, чуе, аз мисля, че той беше последния сигнал за днеска. Достатъчно обиколихме. Тъй, че той е от мен за днес. Перфектен начин да приключим. И това е от мен за днес, да се повторя. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, може да се абонирате за канала, да дадете един лайк, да го споделите с приятели. Това страшно много ми помага, на вас не ви коства нищо.
i ciao.